Уважаеми приятели, драги гости на нашето специално богослужение, радвам се, че сме заедно тази вечер. Тук нещо съм завъртил без да... или отгоре. Ако може да върнем на първия диапозитив, ако обичате. Надявам се, че имахте един добър ден днес. Щом сме живи и здрави и в края на този хубав ден, слънчев есенен ден, успяваме да се съберем на това уютно топло местенце, за да чуем това, което Бог казва. Това означава, че денят е бил добър и той завършва добре. Предполагам, че всички сме гледали поне по един, два, три американски екшена. Дори тези, които не са почитатели на това изкуство, и аз съм един от тях, който не обичам много да потребявам времето си за това, обаче сме гледали. И знаем общо взето как преминават сценариите. Някой си живее добре, лоши се появяват, заплашват някого, отвличат някого, правят нещо лошо. Най-вече ако отвлекат някой американски гражданин някъде, след това се появява обикновено някой пенсиониран бивш полицай, който е бил в немилост, бил уволнен. Нали, всички филми са така. Обаче е бил много добър. Те го търсят, намират го, му казват: ти си нужен за тази операция, ти си нужен за тази мисия. И той отива, достатъчно подготвен, хеликоптери, рамбовци, всякакви опасности, но той намира базата на враговете, прибира нашите хора, хвърля две бомби, така докато си тръгва, унищожава всичко от себе си и мисията е успешна. Хепи енд има, всичко е добре. До такава степен сме свикнали с тези сюжети, че гледаме подобни филми за развлечение. Така ли е? Там има кръв, там има насилие, има много големи престъпления, има отнемане на човешки живот. Но ние гледаме това, докато хапваме пуканки, да речем, защото това е вид развлечение. Какво е станало с нашата човешка чувствителност? Изследванията показват, че един тинейджър до 12 годишната си възраст, едно дете до 12 годишна възраст, средно гледа 14 000 убийства на синия екран. Не си спомням всички цифри, но много повече сексуални сцени, изнасилвания и други неща. Само до 12 години. Толкова свикваме с всичко това. Не ли стигат проблемите, реалните проблеми, които наистина имаме, за да можем да ги качваме тези неща на своите устройства и да ги гледаме за развлечение? Странно нещо е човека. Странни развлечения си намира. И когато говорим в тази поредица на мисли, нека да ви задам още един въпрос. Можете ли да ми дадете идея за най-печелившите бизнеси на Земята? Някои от най-печелившите. Но човека каза най-печелившите. Не ми казвате, да речем, един адвокат, който печели много, но не най-много. Един лекар, един фармацевт или някой. Най-печелившите бизнеси въобще. В подземния свят, надземния свят, навсякъде имам предвид. Ако продавам дъвки или продавам наркотици, от кое мога да спечеля повече? Нали се сещате? Кои други? Оръжие. Верно. Верен отговор. Кои други бизнеси? Порнография и трафици на проститутки и така нататък. Кои други? Има още. Искам да стигнем до отговора, който на мен ми трябва. Шоу бизнеса. Добре, още. Оръжие, каза се. Благодаря. Отвличане срещу пари. Знаете, че това става така. И рекет и така нататък. От тези неща се вадят много пари. Само, че повечето от тези бяха на обратната страна на закона, нали забелязахте?
Така че нормалните работи, нормалните бизнеси, нормалните хора не печелят толкова бързо и толкова много. Но искам да ви кажа две-три думи за вземането на заложници. От тези същите филмчета, вие сте забелязали, че когато вземат заложници и известно време заложниците престоят със своите похитители, там където са ги взели, се получава един феномен, който криминалистите, социолозите наблюдават и изследват сериозно. Получава се един феномен на привързване на заложника към този, който го е взел в залог. Защото похитителите обикновено споделят помежду си и с жертвите си каузата, за която те работят. Някаква партийна платформа, свобода на някакво малцинство или нещо друго. Имат добра кауза, в кавички, обаче за тази добра кауза използват какви средства? Нередни средства. Отвличат хора, за да принудят някой друг или да им даде пари, или да вземе някакво решение, което те смятат за правилно. И в този процес те успяват да дадат фалшиво впечатление върху своите жертви, така че жертвите да се превържат към тях. В много случаи жертвите им съдействат. Въпреки това, правителството или там, който ги освобождава, полицията идва и ги освобождава, когато може. Това е много тъжно, защото се оказва, че човек може да бъде много лесно манипулиран. Вие знаете, това е така и с нас. Пуснат нещо 2-3 пъти по телевизията, в новините, някъде, каже го някой сериозен служител държавен, повтори се няколко пъти и поговорката казва една лъжа, като се повтори 100 пъти, какво става? Става истина. Драги приятели, Сатана открадна човечеството от Бога. Това ни разказва Библията. Той ни взе в залог. Той успя да измами Адам и Ева. И всички деца, които Адам и Ева родиха, и техните поколения, след всяко поколение все повече хората започват да вярват, че не са толкова много лошо отвлечени, по-скоро живеят нормален живот, а Бог понякога казва неща, с които ги притеснява и ги тревожи. Вие имате ли впечатлението, че светът приема на сериозно това, което Бог говори? Или обратно? Светът обича и му харесва да бъде отвлечен от Сатана, ми се струва. Струва ми се, че на светът не му е толкова неприятно, че живее без Бога. И когато от време на време Бог иска да ни стресне, хората се ядосват защо някой им нарушава комфорта. Защо някой им нарушава настроението. Когато Бог говори за края на света, когато Бог говори за покаяние от нашите грехове, за промяна на живота, това е като нарушение на нашето лично пространство, защото някой ти казва и ти напомня, че си отвлечен. Някой не напомня, че свободата ти е отнета. Някой се опитва да ти напомни, че ти си роб на греха и че ти нямаш много шансове, ако продължаваш да живееш по този начин. Похитителят играе ролята на добър и печели доверието на заложниците. Сатана, Божият враг, спечелил ли е доверието на човечеството? Да или не? След кого върви днес мнозинството? Много пъти заложниците отказват да бъдат освободени. И в онези филмчета, и в живота. Много пъти заложниците казват: правителството е корумпирано, полицията е корумпирана, но тези, които са ги отвлекли, те са носители на истината. Тоест, успяват да бъдат объркани техните ценности. Тяхната ценностна система е объркана. Много пъти една мисия изглежда невъзможна в очите на някой, който не може да я осъществи. Имаше един такъв филм "Мисия невъзможна", само че тази вечер ние имаме обратното заглавие. Трябваше да се осъществи една мисия и Бог да дойде в царството на Сатана, княза на този свят. И тази мисия беше не невъзможна. Тази мисия беше възможна. И не дойде Рамбо, който
за да извърши мисията, да изпълни мисията, нарушава всички възможни правила. Под дивизия целта оправдава средствата. Не дойде такъв герой. Дойде един герой, който изпълни мисията успешно, но играе изцяло по правилата. Не нанесе нито един нечестен удар. Той понесе ударите. Той направи всичко според Божия закон, според Божията воля, за да постигне целта. И когато трябваше в края на неговата мисия да срещне врага, да срещне големия опонент, този герой каза: ето идва княза на този свят, но той няма да намери нищо свое в мен. Не съм му длъжник с нищо. Никога не ми е правил услуга. Нямам пазарлък с него. Той не може да намери нищо свое в мене. Коя е тази мисия? Снощи ни разгледахме произхода на греха. Откъде идва проблема с злото? Ние разгледахме и Божията реакция, когато Бог дойде при Адам и Ева и трябваше да се произнесе по този въпрос, въпроса за злото, което от тях ги настигна. Така че Божието Слово разкрива всичко това. Но когато грехът проникна на нашата планета, проникна в нашето естество, за съжаление ние унаследяваме предразположението към греха. Ние раждаме прекрасни, невинни, чисти, малки деца. Когато едно бебе дойде на този свят, когато го погледнеш, имаш чувство, че ти се заразяваш от тази невинност, тази чистота, тази красота. Защото виждаш, че в него няма нищо лошо, няма никаква омраза, няма никаква злоба, няма никаква интрига, няма нищо от това. То расте, става няколко месеца и ти виждаш как излъчва любов, как излъчва доверие, колко е зависимо от грижата на другите. И не можеш да повярваш, че това дете носи в себе си бацила на греха. Дори ако това дете попадне в идеалното семейство, идеалният баща, тук има ли идеални бащи? Идеалната майка попадне в идеалното училище, с идеалните учители. Семейството му го води в идеалната църква. Църква Руси. Идеалната църква. Един ден родители са изненадани, че това дете започва да реагира по начин, който те не са очаквали от него. Спомням си едно от нашите деца, когато веднъж се върна от училище, когато беше още много малко, се върна вкъщи и каза няколко думи, които ние никога не сме произнасяли. Думи, които ние никога не произнасяме, защото са недопустими. И аз питах: ти откъде чу това? Кой ти каза това нещо? Ами, еди къде си? В училище, еди къде си? И аз обяснявах, защо тези думи не трябва да се употребяват. Кой учи малкото дете, което сутринта майка му го кара да си изяде сандвича и да си изпие сока, но то сутринта не иска да яде, майката се обръща, отива до другата стая, то дава сандвича на кучето, излива сока в мивката и майката се връща и казва: изяде ли си сандвича? И той го казва: да, изядах сандвича, готов съм за училище. Кой му дава тази идея? Не е престъпление. Добре, обаче е лъжа и с тази лъжа се тръгва. Нали знаете коя кражба е най-опасната? Аз много пъти съм казвал на малките деца. Първата, най-малка кражба: вземеш един бомбон от магазина, да вземеш шоколадче от магазина. Нещо, което е толкова невинно и толкова малко, обаче нещо, което е началото на нещо много опасно, което може да се случи по-късно. Драги приятели, всеки човек идва на тази земя предразположен към греха. Ние раждаме отвътре ни идва да създадем идеи, да създадем обстоятелства, постъпки, които са против Божия закон. Ако ние не уловим това предразположение, тази склонност на време, Библията ни казва в много текстове, това се развива в нас, както на заболяване. И ние не взимаме мерки все още. Това продължава да се развива в нас. Един ден ние се оказваме толкова добре вързани, така здраво скачени с нашите лоши навици, че ни трябват много години да се отървем от тях или понякога въобще не успяваме.
Злото е толкова всеобхватно, така повсеместно. И сега не е време да даваме примери, защото примерите са безкрайни. Злото е в малки и големи. Злото е в умните хора и в глуповите хора. Злото е в мъжете и в жените, и в възрастните и в децата. Злото е в управляващите и в управляваните, и злото е навсякъде. Злото е многолико. Злото е в най-добрите семейства и в най-благородните личности. Защото ние се раждаме с това предразположение. Понякога стигаме толкова далеч, че не можем да познаем себе си. И ще видим сега каква е тази мисия, която може да ни освободи от злото. Но много пъти хората казват, аз не съм способен на това, аз това никой не мога да го направя. И го правят. И правят страшни неща, които не могат да повярват, че са направили. Аз искам да ви дам един пример. Някой от вас познава ли този мъж? Ако го познава, няма право да участва в анкетата. Някой знае ли този мъж? Възрастен мъж, приятна усмивка. Погледайте го още малко, за да ми кажете на добър човек ли ви прилича или на лош човек. Сега вие ще кажете лош, защото слушахте за злото до сега. Обаче аз може да ви давам точно обратния пример. Не се знае, не се подвеждайте. Мошенник според. Кой казва мошенник? Някой друг? И изпечен мошенник. Така ли поради възрастта? Изпечен мошенник. Някой друг? Външността понякога лъжи. Вие лъгали ли сте поради външността на хората? Лъгали ли сте? Аз съм се лъгал. Някой ти изглежда много зле, казва много хубав човек и обратно. Разбира се, че не можем да преценим. Разбира се, че не можем да преценим. Не очаквам от вас да прецените. Този човек беше тъжното откритие на Англия, на Обединеното кралство, последните 2 години. Джимми Савел се казва този мъж. Почина 2011 година, 2011 година преди 2 години, на възраст 90 няколко години. Това е един мъж, който е първият диджей, въобще в историята първият професионален диджей. Още през Втората световна война, той е младеж и отива, първо участва в войната, след това се връща, оживява, става жив и здрав, прибира се в Англия и започва като младеж да си търси работа, обаче има много добри музикални записи, по това време грамофонни записи, и решил да предлага себе си като човек, който пуска музиката, защото тогава още не е имало такова професионално название, такава професия, човек, който да се грижи за музиката на някои партията. И те започват да го канят на различни партията, и на по-добри, на все по-добри, да имал добра фонотека. И той подбирал музиката, им пускал и отговарял за музиката на тези партията. По-късно все по-известен и накрая той се превърнал в специалист. Имал вече много сериозна музика вкъщи и можел да организира всякакви програми. Така че той се води за първият диджей, първият официален професионален диджей в историята. Става много интересна медийна личност. Няколко радиопрограми го канят. Той участва в Англия и на други места, в други страни. Изключително атрактивен. 30, 40, 50, 60 годишен. Все по-известен. Приятел на папите, приятел на кралското семейство, в висшите кръгове. Изключително уважаван, много ценен, защото е медийна личност. Не от сериозните, а от по-атрактивните личности. Успява да създава приятели навсякъде. Негово е предаването Джимми ще го уреди на английски. Джимми ще го уреди. Джимми will fix it. Това е едно предаване за бедни самотни деца и изпълняване на техните мечти. Всъщност той издирва бедни деца, нещастни, от бедни семейства и ги пита какви са техните желания, някой да учи, някой да има екскурзия до еди къде си, някой да си намери еди какво си. И той, понеже има огромни връзки, успява да го уреди това и го прави в медийното пространство, на телевизионния екран и изпълнява на децата техните мечти и една от най-обичаните личности, десетки години. Извинете. Изключително обичан човек. За благотворителни каузи набира повече от 90 милиона лири. Правителството в Англия го харесва много, защото събира пари за благотворителни каузи. Почина си човека 2011 година. Един журналист
поради няколко слуха, започва да прави проучване за неговото специално отношение към децата. Слухове за педофилия. Не, благодаря. Започват разследване. 28 полицейски управления получават десетки обаждания, защото публикуват тези съмнения, тези слухове. Човека вече не е жив. До момента има доказателства за 450 злоупотреби от негова страна. Той се счита за най-големия престъпник в това отношение. По-лош от всички изнасилвачи и педофили. 450 доказани до сега. Десетки от жертвите му са деца до 10 годишна възраст. Други десетки и 100-200 са до 20 годишна възраст. Много децата са момченца. Повече са момиченца. Един малък процент от жертвите му са хора на по-зрели години. Той човек е посегнал на стотици деца. Злоупотребил е с стотици хора. И сега текат страховити разследвания. Нови и нови хора се обаждат. И хората ги питат, защо не казахте? Всички казват, ние казахме на родителите си, казахме на учителите си. Само, че той беше много велик и много известен. Никой не вярваше, че на нас ще ни повярват и че ще вземем мерки срещу този човек. Той събираше много пари за добри каузи. Този човек е посещавал детски градини, сирашки домове, училища, за да събира пари за децата. И е събрал много пари за децата и в същото време е имал достъп до същите деца, с които той е злоупотребявал. Една личност, която е успяла да събере толкова симпатия и в същото време след себе си е оставила толкова много зло. Интервюирах една възрастна жена на 50 и колко години. Защо не казахте? Тя казва, чувствам се виновна, всяка вечер не мога да спя. Ако бях казала по-рано, там където трябваше, ще да има по-малко жертви. Нали? Защо ви давам този пример? Къде е злото? Там, където не го очакваме. Злото е навсякъде. И тук няма да работим според принципа на Сталин. Врагът е между нас. Няма и доверие на никого, защото всеки е потенциален враг. Не се доверява на никого. Не става дума за това. Става дума, че злото не е някъде и навсякъде около мен. Къде е злото? То е влязло вътре в мен. И Библията ни казва, ние не познаваме себе си. Ние имаме нужда някой да ни измъкне от блатото. Ние имаме някой да ни помогне. Имаме нужда от някой да ни помогне. В какво се състои тази мисия? Ние само ще споменахме, че трябваше Бог да дойде на тази земя, за да плати цената на греха. Каква е цената на греха? Заплатата на греха е смърт, казва Библията. Как да направи Бог обаче така, че хем грешника да бъде наказан и с това да се изпълни Божия закон, от друга страна грешника да има шанс? Как да стане това, след като заплатата на греха е смърт и грешника трябва да умре? Малко трябва да умре. Спасителният план е означавал Бог да поеме цената. Защото живота на Бог е толкова ценен, че той може да покрие всички грехове на всички хора от всички времена. Най-добрият безгрешен ангел, най-добрият благороден човек, ако умре, не може да покрие греховете на другите, а единствено своите собствени грехове. Библията нарича грех това състояние на бунт срещу Бога. Колкото и да се вглеждаме в себе си, колкото по-дълбоко се вглеждаме в себе си, ние ще видим, че във всички нива на нашето поведение ние сме заразени от греха. Много неориентирани са хората, които виждат вината само в другите и не виждат своята собствена вина. Ние всички носим вина. Драги приятели, хубавото, което се случи, е това, което ни казва златният стих на Библията. Йоан 3 глава 16 стих са прекрасни думи, които християните толкова много обичат, че са ги нарекли златния стих на Библията. Центъра на Библията. Ако цялата Библия нямаше и го имаше само този текст, вероятно ние щяхме да бъдем наистина толкова наясно за спасителния план, колкото сме сега.
Какво ни казва този текст? В този текст има 4 глагола. Те отразяват 4 действия, защото глаголите са тази част от речта, които носят действието. Бог толкова възлюби света. Това е първият глагол, първото действие. Кой е извършителят на първото действие, драги приятели? Бог. Всяка дума тук има значение. Бог е този, който предприема първата крачка. Освен това, той възлюби, ама възлюби колко? Казва втората следваща думичка. Толкова. Какво е това толкова? Как се измерва любовта? Питам ви, в обикновения живот, как се измерва любовта? Как измерваме колко е толкова? Малките дечица, като ги попитат колко обичат мама, те какво казват? Е толкова, нали? Колкото могат да протегнат ръчички. Какво е това Божието толкова? Как се измерва любовта? Попита пастора. Чрез действията. Чрез действията на този, който твърди, че те обича. Казваш, добре, супер, много добре, че ме обичаш. Сега покажи. Покажи как, покажи колко. И Бог показва чрез действията си. Бог толкова възлюби. Кого? Света. Бог не възлюби единствено добрите хора. Бог не възлюби само белите хора. Бог не възлюби само младите хора. Бог не възлюби само културните хора. Бог не възлюби само богатите хора. Бог толкова възлюби света. Това е уникално. В света човечеството сме включени ти и аз. Джон Банян, един от големите реформатори, казва една много хубава мисъл. Аз толкова много се радвам на Йоан, Евангелието на Йоан, казва той, че дори цялата Библия да нямаше, аз ще се запазя Евангелието на Йоан. И ако Евангелието на Йоан го нямаше, аз ще се запазя 3 глава, и ако 3 глава я нямаше, ще се запазя 16 стих. Защото 16 стих казва, Бог толкова възлюби света, че даде своя единроден син, за да не погине нито един, който вярва в него, но да има вечен живот. И той казва, най-много обичам там думата всеки. В някои от преводите се казва, за да не погине всеки, който вярва в него. Най-много обичам думата всеки. И толкова много обичам тази дума, че ако дори там пишеше моето име, Джон, аз нямаше да бъда толкова щастлив. Защото текстът ще да изглежда така. Как е на български Джон? Иван. Иванчо, нали? Бог толкова възлюби Джон, че даде своя единроден син, за да не погине Джон, който вярва в него, но да има вечен живот. И той каза, този текст нямаше да ме радва толкова много, ако там беше моето име. Защо? Защото щях да бъда сигурен, че става дума за някой друг Джон, някой друг Иван. Защото аз не съм добър човек. Аз съм грешен човек. И щях да си помисля, че Бог сигурно говори за някой друг. Но е по-хубаво, че Бог не е поставил моето име там, а е поставил онази вълшебна дума, за да не погине всеки или нито един, който вярва в него. Това е удивително. Та има място за всеки от нас. Бог толкова възлюби света, че какво направи? Втория глагол. Даде. Който обича, отнема или дава. Има ли тук едно дете доброволец? Да му задам един прост, лесен въпрос. Лесен въпрос. Някой дете, което иска да отговори на един лесен въпрос. Ето един герой, един смел мъж. Мама и татко, ти дават повече или ти взимат повече? Дават. Какво ти взимат? Колко примера можеш да намериш за това, което са ти взели? Нищо не ти взимат. Ами нищо не му взимат. Само му дават. Това е отличният отговор. Благодаря ти, моите мъжи. Нищо не ме взимат. Те просто само ти дават. Те само наливат. И те продължават да го правят. Продължават да го правят. Ти ще го правят докато си жив. Докато си жив. Аз имам една майка, която отново се опитва да ми дава акъл понякога. Аз казвам, виж, твоето дете вече е на моята майка и казвам, твоето дете е на 50 години. Те казват, още трябва да ти давам акъл, не ти е достатъчен. Продължават да ти дават до край. Който обича, какво прави? Дава. Бог толкова възлюби, че даде. И от всички неща, които Бог избра да даде, даде най-ефтиното, за да мине номера лесно, или дай най-скъпото. Имаш 2 бъбрика.
И ако детето ти има нужда от трансплантация, даваш единия. Ако има нужда още един, даваш и втория, но по този начин даваш живота и това е всичко, което имаш. Бог даде всичко. Бог даде живота, всичко, което имаше. Бог реши да умре за нас. Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, даде себе си. За да не погине нито един, който вярва в него, но да има вечен живот. Тук имаме други два глагола, само че те не касаят Бога, забележете. Кой е героят тук? Човека е героят тук. Човекът играе ролята тук. Да не погине нито един, който вярва в него, но да има вечен живот. Тук има едно леко повторение. Да не погине, но да живее вечно, това е едно и също нещо. Затова ние ще спрем, който вярва в него, ще живее вечно. Така ще го формулираме. Който вярва в него. Всеки човек, който вярва в него. Драги приятели, това е най-важното от нашите три беседи. Който вярва в него, той ще живее вечно. Може материалистите да казват друго. Може факти на живота понякога ти казват друго. Може в живота да имаш въпроси, на които не си успял да отговориш. Може понякога болката да е много силна. Това е истината, която остава активна до края на човешката история. Който вярва в него, той ще живее вечно. Много неща Бог е казал, на които хората не са вярвали и те винаги са се случвали. Направете справка в историята, вие ще видите. Отворете Библията, дори да и нямате доверие, направете тази справка. Отворете Библията и проверявайте какво пише историята по този въпрос. И ще видите кой е прав. Всеки, който вярва в него. Има един мит, който е много популярен. Няма значение какво вярваш. Важното да се иска. Работата ще стане. Тук Христос казва нещо различно. Всеки, който вярва в него, в единородния син на Бога. Не ме питайте какво ще стане с другите хора, които никога не са чули за него. Тогава това е Божия работа, как той ще ги преценява. Но хората, които са срещнали Христос и са чули някога за Христос, хора като нас, те имат един единствен шанс, за да живеят вечно. Да приемат Исус Христос. Всеки, който вярва в него, да не погине, но да живее вечно. Момент. Нека бъдем разумни хора. Това никой не го е виждал. Това за вечния живот, съжалявам, пасторе, това никой не го е виждал. Няма село без гробища, казва поговорката. И аз знам, че понякога има села, по-големи градове и селища, като Русе, където има колко гробища има Русе? 2 само. Няма село без гробища, означава, че смъртта винаги ти настига. Смъртта винаги ще дойде. Материалистите ни казват, смъртта е просто естествен завършек на човешкия живот. Ние сме материя, в природата има кръговрат на веществата. Ние се раждаме, живеем, умираме, ставаме отново част от природата. Да, скъпи приятели, това е точно така, но не е точно така. Защото естествените неща, които се случват, ние как реагираме на тях? По един много естествен, натурален начин. Пример. Когато една жена забременее и се готви да стане майка, минава 1, 2, 3, 4 месеца, белезите стават все по-видими и ние все повече сме наясно, че очакваме какво събитие. Едно много хубаво събитие, наречено раждане, един нов човек ще дойде на света. Минават определения брой месеци, дни и се ражда едно бебе. Това бебе плаче и прави някакво други неща, обаче, например, няма зъби. Не знае таблицата за умножение. Не казва благодаря, когато го обслужваш. Ние притесняваме ли се този факт? Да или не? Не се притесняваме, защото това е нормално за едно бебе. Ние знаем, че зъбите ще поникнат, ние знаем, че то ще научи таблицата за умножение някой ден, ще се научи на добри относки. Защото това е естествено бебе да се роди в това състояние. Минават няколко години, това детенце започва да прави други неща и ако това дете се развива нормално, не знаем, че на 5 години не може да бъде като Айнщайн, обаче на 5 години вече прави много неща, които не е правило като новородено бебе.
Минават още годинки, това дете става тинейджър, започва да не си играе с колички и с куклички, но започва да прави други неща. Например, компютри и така нататък, специалисти. Имаме много тук, както виждам. Обаче има една фаза в живота, в която, например, момчетата не искат да се занимават с момичета. Нали? Едно момче на 10 години, на 12 години, момичета само пречат. Момичета да правят, само винаги ще развалят играта. Но като минат още 5-6-7 години и този тинейджър от 10-12 години ще стане на 18 години, на 16 години, започва да забелязва, че има хубави момичета около него и ние се безпокоим или не. Ние казваме, това е нормално. Това е нормално. Той порасва. Един ден той казва, татко, прав ли си или седнал? Седни, ако си прав, защото аз се ожених. Не се представя, аз се ожених. Пий си хапчета преди да чуеш, обаче аз се ожених. И ние казваме, нормално е. По-късно е нормално то да поиска да има деца. Нормално е да си купи къща, да събира пари, да иска да се реализира, да има добра професия. Нормални неща, казваме. Минават годините и ние ставаме по-зрели, все по-хубави. Ставаме на 40, 50, 60 години и започваме да усещаме някои симптоми. Почваме да си чуем дали е много нормално, но почваме да остаряваме. И почваме да си казваме дали е толкова нормално, обаче един ден отиваме при лекаря и лекаря казва, ма тези изследвания са много зле. Тези изследвания са много зле. Ти се усмихваш и кажеш, благодаря, лекаре, докторе, ако може нещо да направим. Не, ти не ме разбра добре. Не можем нищо да направим. Имаш около 6 месеца. Имаш около 6 месеца. Приеми го бодро. Тръговрат на природата, веществата. Просто ние се раждаме, умираме, спокойно. Нищо страшно. Всички умират, ти умираш, няма проблем. Когато лекаря ни каже, имаш 6 месеца, ние се прибираме вкъщи и отиваме при своите близки, казваме, жена, деца, внуци, слушайте, приятели, имам 6 месеца. След това ще викате ура, обаче това е живота. Ние сме кръговрат на вещества в природата. Отиваме си, чао, няма да се видим повече. Усмихнете се, аз се заминавам. Така ли правят нормалните хора? Не. Ще кажете, някой си поставя дори край на живота. Да, но те са в особено състояние. Особено състояние на депресия. Това не е нормално поведение. Нормалните хора, независимо на каква възраст са, когато получат такова съобщение, това е срив в техния живот. Беше нормално бебето без зъби, беше нормално сина ми да се влюби, беше нормално да се ожени, беше нормално да ражда деца, обаче сега идва доктора и ми казва нещо, което на мен не ми се струва нормално, защото аз си отивам. Сега искам да ви питам, оставил ли е Бог доказателства за вечния живот? Къде? В коя книга? Не, вътре в тебе. Защото ти реагираш съвсем естествено на всички други неща в живота, освен на смъртта. Идва смъртта и ти не можеш да се съгласиш с смъртта, че е нещо естествено. Като ти умре кучето, което е живяло 7 години с тебе, и хората се разстройват, защото има смърт вкъщи. Когато ти напускаш живота, не можеш да се съгласиш с това. Защото сме устроени вътрешно така, че ние не трябва да умираме, че ние не можем да умираме, че е забранено да умираме, че е нередно да умираме. Смъртта е нещо сбъркано в нашия живот. И живота е нормалното състояние на човека, а този кръговрат не е нормален. Така че, ако Бог казва, ще живееш вечно, Бог знае за какво говори. Драги приятели, проблемът не е на Бога, проблемът е наш. Бог знае какво прави, когато ни обещава това, само че вечен живот извира от Бога и ние трябва да отидем при Бога, за да го получим. Това е мисията, която Христос осъществи на тази земя. Нека да кажем няколко думи за Христос. Кой е Той и защо Той е толкова важен? Защо вярвам в Христос? През световната сцена са минали много учители, много от тях са направили добри неща за човечеството. Защо Христос, казват християните, е уникален и е различен? Защо е по-добър от Буда, Мохамед, Кришна и другите? Защото другите са добри хора. И добротата е под въпрос. Но Христос е нещо повече от добър човек. Първо, Исус Христос е исторически доказан. Историята доказва тази личност. Ако отделим време сега да робим исторически доказателства, те са безкрайно много. Аз ще спра на
две-три групи доказателства. Първо, древни еврейски доказателства за Христос. Еврейските исторически сведения за Христос са много ценни, затова защото те са най-близко до действителността, в която Христос се е родил и живял, защото Христос се роди в едно еврейско семейство и той живя сред евреи. Очаквате ли еврейските свидетелства за Христос, исторически данни за Христос, да бъдат ласкави или враждебни? Какво очаквате? Какви сведения за Христос от страна на еврейски историци? Ласкави или враждебни? Враждебни. Затова, защото Христос не беше приет като Божий син, но ако дори и враждебни сведения имаме за Христос, сега ние питаме дали Христос е съществувал исторически. Въпросът не е по-различен. Ние не искаме комплименти за Христос в момента, ние питаме дали Той е съществувал. Ако аз ви кажа, че имам един съсед, който ме ядосва, който ми лази по нервите, аз не му правя комплимент, обаче по този начин вие оставате ли с убеждението, че този човек не съществува или че той е много реален? Ако аз ви разкажа някаква история, вие разберете, че той е много реален, независимо, че аз говоря негативно за него. Евреите биха се справили много добре с ранното още християнство, с неукрепналото още християнство, ако още тогава успееха да докажат, че Христос не е съществувал. Представете си, че се измъкне някакво доказателство и се окаже, че Христос не е съществувал и християнството е без основа. Ако от вторник нататък някой ви каже, човек като Едуард Кишан никога не е съществувал, никога не е идвал в Русе такъв човек, вие какво ще направите? Вие как ще му докажете? Вие какво ще направите? Да, наистина не можем нищо да докажем. Най-малко тук сега правите мисля някакъв запис. Вие ще намерите двама-трима свидетели, а вижте колко много свидетели имаме, че тази вечер тук един скромен пастор дойде и сподели Божието Слово. Имаме много свидетели. И най-удобният момент да докажем, че един факт е такъв или не е такъв, е веднага и след твърдението. Никой не е успял да докаже това, никой не е опитвал да доказва това. Нито тогава, днес ние може да си говорим за много неща, дали Христос съществувал или не. Йосиф бен Матия, това е еврейското му име, неговото римско име е Йосиф Флавий, той е по-известен с това име. В своя труд Юдейски древности, това е многотомно издание, 94-та година, в края на първи век, 94-та година, това е просто около 60 години след времето, в което Христос е живял. Трудно или лесно може да се докажат факти от преди 60 години? Трудно или лесно? Доста лесно, бих казал аз. Защото неща, които са случили преди 60 години, ние за тях имаме живи свидетели. Просто имаме живи свидетели. Вие познавате ли хора, които са преживяли Втората световна война? Това е преди около 60-70 години. Познавате ли такива хора? Да се разкажат хора, които са били на войната? Да, имате ли познати ветерани хора? Да. Трудно или е лесно? Трудно или е лесно може да намерите документи, сведения за Втората световна война? Събития от преди 60 години, 70 години. Много изобилие от информация. Защото много наши съвременници или малко преди нас са писали, споделяли и така нататък. Това е много прясно събитие по отношение на историята. По отношение на големите исторически периоди 60 години е нищо. Йосиф Флавий е изключително интересен автор, защото той е евреин, той не е станал християнин, но той е със симпатия към християните. Той се про-римски настроен, но той е много обективен по отношение на християните. Той е интервюирал редица, десетки хора, последователи на Христос, хора, които са говорили с Христос, хора, които са виждали Христос. Някои от учениците на Христос. Десетки от учениците на учениците на Исус Христос. Ученици на Йоан, ученици на Петър и така нататък. Така че той е един изключително продуктивен историк по отношение на Христос. И той казва така, между другото, в Том 18, глава 3. По това време е живял Исус, човек мъдър, ако е основателно да бъде наречен човек. Защото той е вършил чудни дела и е бил учител на всички хора, които са приемали истината с радост. Привлякал към себе си мнозина юдеи и езичници, и той бил Христос, Месия. И когато Пилат, по искане на управниците на нашия народ, го осъдил на смърт, тези, които го обикнали още от начало, не са го изоставили. Той им се е явил жив 3 дни след като бил възкъснал, както са предсказани тези и много други неща за него. Тези хора, християните, наричайки си така по неговото име, не са изчезнали и до днес, пише Йосиф Флавий, 94 година след Христос.
Вавилонският Талмуд, основен документ за евреите, има две изречения за Христос. Предупредих ви, че това не са комплименти, но изреченията гласят така. В навечерието на Пасхата Йешуа беше обесен. 40 дни преди екзекуцията един глашатай извика: той трябва да бъде убит с камъни, защото практикува магьосничество и съблазни Израел в измяна. Йешуа е Исус, еврейското име на Исус. И много други свидетелства. Но нека да преминем по-нататък и да видим какви римски свидетелства имаме за Христос. Защо римските свидетелства са важни? Защото по това време евреите са васали на Рим. Те са част от Римската империя. Тук трябва да кажа, че римляните са имали едно основно хоби. Както в Италия по-късно всеки е пеел, всеки е бил музикант, така в Римската империя всеки културен човек е бил историк. Всеки като свое лично домашно хоби е пишел история. Какво казал императора, кой е умрял, кой се е родил, кой се е развел, всеки пише история. Съхранени са милиони страници, хора, които са писали историята, както тя я виждат. По това време има световно известни историци, Тацит, Светоний, Плиний Млади, Целс, Тертулиан, Ориген и много други, в периода 55 до 180 година след Христос. Това е края на първото столетие и второто столетие. Те пишат безкрайно много неща за Христос. Аз ще ви прочета само това, което Тацит пише. Един малко по-дълъг отказ, но много интересен. Тацит по принцип твърди за себе си, че пише своите известия без любов и омраза, т.е. бил обективен, но той е много настроен срещу християните. Цитирам: в крайна сметка, за да се отърве от процедурата, Нерон приписа вината и наложи жестоки изтезания на едни хора, мразени заради техните обичаи, наричани от народа християни. Христос, от когото е произлязло тяхното име, е понесъл смъртно наказание по времето на управлението на Тиберий, чрез един от нашите пълномощници, Пилат Понтийски. И едно най-зловредно суеверие, макар и овладяно за момента, се разпространи не само в Юдея, първоизточника на злото, но дори и в Рим, където всички отвратителни и срамни неща на света намират своя център и стават популярни. Съобразно с това бе проведен арест на всички, които бяха намерени за виновни. След това, по тяхна информация, огромно множество беше осъдено, не толкова по обвинение за подпалване на града, колкото за омраза срещу човечеството. Официалното обвинение срещу християните било омраза срещу човечеството. Поради това, че Христос проповядва, че ние не живеем за този свят, а живеем за един друг духовен свят. Така, значи те са срещу този свят. Те не обичат този свят. Всякакъв възможен присмех беше приложен към тяхното омъртвяване. Покрити с кожи от диви животни, те загиваха, разкъсани от кучета, или бяха приковавани на кръстове, или бяха обличани на пламъците и изгарени, за да послужат като нощно осветление. Японският историк Едуард Ямаучи нарича този пасаж вероятно най-важното сведение за Исус вън от Новия Завет, защото много подробно Тацит говори за всичко това. Христос е не само исторически доказан. Можем още много исторически сведения да намерим за него, но той е и библейски предсказан. Библейски предсказан. Най-важният източник на сведения за живота на Исус Христос е Библията, и апостол Петър пише нещо много интересно в своето послание. Когато ние ви обявихме силата и пришествието на нашия Господ Исус Христос, ние не следахме хитро измислени басни, а бяхме очевидци на Неговото явление. Не басни. Ние бяхме очевидци. В едно обикновено съдебно дело има нужда от свидетели. Един свидетел, в по-тежки случаи 2 или 3 свидетели. По отношение на Христос и на Евангелието имаме стотици свидетели. Но човечеството все още казва, кой знае дали е било така. Кой знае дали е било така. Защото искам да ви кажа една тайна. Нека се остане между нас. Защо хората не искат да приемат Христос изцяло и напълно? Дори християните, които твърдят, че са приели Исус Христос, не го приемат изцяло. И непрекъснато се борят и се молят на Бога, Бог да им помогне да го приемат изцяло. Защо? Вие очаквате, че аз ви как ще ви кажа тайната, разбирам мълчанието ви, но вие ще съгласите с мен. Защото да приемеш изцяло Христос означава да направиш драстична промяна в живота си. Аз знам, че сте го чували.
И знам, че го знаете. Да приемеш Христос изцяло означава да обърнеш всичко наопаки. Означава да се отдадеш изцяло. Означава да не оставиш нищо за себе си. Означава да правиш единствено това, което Бог очаква от тебе. Това е трудно или лесно? Това е много трудно. Защото за да се направи това, трябва да се екзекутира някога. Кой трябва да бъде убит? Аза. Моя стар човек. Онзи егоист, онзи грешник, който обича най-много себе си, който иска да прави това, което на него му е приятно. За да може да приемем изцяло Исус Христос. Не да бъдем християни от Коледа до Великден, на Великден. Да ходим 2 пъти на черква, да падем по една свеща, да дадем малко пари на гладните и да кажем, ние сме велики християни. Да приемем Христос означава да живеем като Него. Да се откажем от всички манипулации, всички малки и големи лъжи, всички удобни лъжи, всички благородни лъжи, всички лъжи за оцеляване, всички малки номерца, които правим с приятелите, с близките си, защото Христос не правеше всичко това. Това означава да бъда различен човек, нов човек. Затова нито хората, които не са тръгнали след Христос, те не искат да го приемат. Затова тези като нас, които сме тръгнали след Христос, оставаме по едно ъгълче за себе си. Не искаме да му даваме всичко. В Библията има една много хубава история. Ще я кажа накратко за наши приятели и гости. Един богат млад човек, бизнесмен, освен това много добър познавач на Божието Слово, идва при Исус Христос и го пита какво може да направи, за да се спаси. Исус Христос му казва, ми спазвай закона, спазвай Божите заповеди. Той казва, това нещо винаги съм го правил. Аз от малък съм израснал в такова семейство. Винаги съм изпълнявал Божията воля. Чудесно, казва Христос. Тогава продай имота си, раздай парите на сиромасите, не оставя нищо на себе си, тръгни след мене. Това ли е всичко? Това е всичко. Ще помисля, каза богатия човек. И не се появи повече. Всъщност текста казва, и той се отиде много наскърбен. И че какво лошо му каза Исус? Отиде си много наскърбен. Защото беше човек с много имот. Скъперници могат да бъдат само богатите или бедните също? Всички ние можем да бъдем прекрасни егоисти. Защото не искаме да се откажем от това, което си имаме и си го стискаме до край. И когато Бог ни каже, откажи се, ще станеш нов човек. Ние се наскърбяваме от такова изискване, защото това не идва прекалено много. Апостолите, които проповядваха Христос, Петър казва, ние видяхме, ние бяхме очевидци, от това, че проповядваха християнството, им ставаше по-леко или имаше последици за тях в обществото. Погледнато от егоистична гледна точка, те имаха сметка да проповядват повече или да млъкнат най-после. Те имаха интерес от това да кажат, ние никога не сме виждали Христос, нищо не знаем за Него. И щяха да си живеят живота. Но те проповядваха това, което са видяли и чули, и ги гонеха, преследваха и убиваха. Искам да ви питам, какъв е смисъла да правиш това за една лъжа? Какъв е смисъла да умреш за нещо, което никога не си видял, никога не си чул и знаеш, че не е верно? Сега говорим за доказателства за Христос. Арестуват ги, викат ги, бият ги, докладвано е в книгата Деяния на апостолите, им казват, забраняваме, повече няма да говорите за тази вяра. Тази секта няма да я разпространявате. Те казват, убейте ни, както искате, но ние не можем да не проповядваме това, което сме видяли и чули. Тези хора направиха една крачка отвъд здравия разум. Здравия разум би трябвало да ти каже, млъкни, повече не говори, за да оцелееш. И те казаха, ние сме длъжни да споделим с хората. Така че Христос е библейски предсказан. Десетки са библейските пророчества за Христос. За биографията на Христос се казва, че това е една предварително написана биография. Защото целият Стар Завет на Библията съдържа стотици пророчества за Христос. Стар Завет е около 2/3 от Библията. Изключително много пророчества за Исус Христос. Защо вярвам в Исус Христос? Защото Исус Христос е и най-добрият учител. Много добри учители са се появявали на тази земя. Но Исус каза думи, върху които ние продължаваме да проповядваме вече 2000 години. И нямаме намерение да представяме, защото този океан от мъдрост, който Исус Христос сподели, ни дава основание отново и отново да се възхищаваме на Неговите думи. Неговите думи преминаха през хилядолетията и продължават да ни възхищават. Исус Христос е най-великият пророк.
Той даде изключителни пророчества, някои от които ще разгледаме утре вечер заедно с вас, свързани с последното време и с неговото завръщане. Това, което той направи да открие пред нас бъдещето, да можем да погледнем бъдещето по-ясно и да знаем какво предстои, това е уникално. Исус Христос е и най-великият мъдрец. Неговите сентенции, неговите притчи, неговите прекрасни слова, които преминават през вековете, са стигнали до ден днешен. Няма по-красиви щива от притчите на Христос, от проповедите на Христос, от всичко, което той сподели с своите слушатели. И най-важното, Исус Христос е нашият Спасител. Исус е нашият Спасител. Не е достатъчно всичко, което казахме за Христос. Тук нещо не работи моето устройство. Исус Христос е нашият Спасител. В Филипяните 2 глава нещо не работи повече нашата техника. Филипяни 2 глава 6 до 8 стих са записани следните прекрасни думи. Ще направя още един опит да ви покажа текст. Да, добре. Който беше в Божия образ, пак не счете, че трябва твърдо да държи равенството си с Бога, но се отказа от всичко, като взе на себе си образ на слуга и стана подобен на човеците. И като се намери в човешкия образ, смири себе си и стана послушен до смърт, даже смърт на кръст. Смири себе си. Той реши да не държи твърдо на равенството си с Бога, но измина най-големия възможен път, най-голямата дистанция. Ние много лесно го разказваме това. Но има ли сте случаи, когато ви понижават на работното място? Или имате ли приятели, които са ги понижили на работното място? Как го понасят? Когато те поставят на едно ниво по-надолу. Само едно ниво по-надолу. Когато ти намалят заплатата. Когато ти намалят правомощията. Чувстваме се доста ощетени. Чувстваме се доста зле, защото на нас не се иска винаги какво да правят с нас. Да ни повишават, а не обратно. Бог стана човек, Творецът стана творение. И той прие човешкото естество не в онзи момент, в който човекът беше безгрешен, не естеството на Адам преди падането му в грях, но той прие човешкото естество след падането в грях. И той дойде на тази планета и позволи неговите деца да го бичуват, да го иронизират, да го плюят, да го закарат на кръста. И в онзи момент на кръста се случва нещо удивително. Докато цялото небе очаква какво, може ли, ако обичате вие да им помогнете да завъртите диапозитивите по-нататък, когато ви помоля. Когато в един момент той е на кръста, той увисва на кръста и цялото ангелско воинство наблюдава какво ще се случи. Исус за какво се моли? Отче, прости им, защото те не знаят какво правят. Това е любов, която преминава всякакви представи, всякакви човешки представи. Аушвиц. Само когато произнесем думата, само когато правим тази асоциация, не може да се спомним за нищо, освен най-ужасни неща. Папа Йоан Павел II канонизира за светец един католически свещеник, отец Максимилиан Колбе. Знаем, че никой не би трябвало да бъде канонизиран светец, колкото да е велик и благороден, но цял свят приема заслугите на този човек, защото коменданта на Аушвиц решава в един момент, поради едно бягство на затворници, да екзекутира 1/10 от състава. Всеки 10 да бъде разстрелян. И след тези 10% попада един човек, който има 5 деца, баща на семейство с 5 деца, който бил католик по вероизповедание. Свещеникът, който не е в концлагера, разбира се, научава за това. Отива в лагера, отива в Аушвиц. Иска среща с коменданта. И му казва, вижте, аз съм католически свещеник. Ние, знаете, сме обречени на целибат.
безбрачие. Аз нямам семейство. Няма кой да плаче за мен. Нямам жена, нямам деца. Еди кой си човек? Това е човек от неговото паство, от неговата църква. Той е сред тези, които сте осъдили на разстрел тези дни. Може ли да се заменим с него? Коменданта каза, ама вие не сте затворник. Той е затворник. Свещеник казва, да, но аз ви предлагам. Позволете ми да вляза в неговата килия, ушно посещение, сменим дрехите, след това той ще излезе с моите дрехи. Това остава между вас и мене. Трепнало нещо в сърцето на този човек. И той допуснал това, позволил това. Отец Колбе влиза, след малко излиза онзи мъж с дрехите на свещеника. Излиза си през портала и се прибира жив и здрав. Следващия ден разстрел и свещеникът е между убийците. По какво се измерваше любовта? По делата. Големите гръмки претенции, ние ги знаем тези неща. Нали чувате новите политици, новите правителства, какво правят, какви обещания, какво нещо е? Не, любовта се измерва по делата. Кажи нещо за този свещеник. Какво може да кажем за любовта на един такъв пастор? Любов силна, като Христовата любов. Когато си способен за един чужд човек, да направиш това, което е направил. Приятели, Христос заслужава цялото ни преклонение, цялата ни любов, защото Той направи това за нас. Той дойде, за да потърси и да спаси погиналото, и за това Той е свещеникът, който може да се застъпва винаги за нас. Защото казва текста, Той всякога живее, за да ходатайства за нас. Спасението ни е невъзможно без това, което Исус Христос направи. Драги приятели, но спасителният план ще бъде завършен едва когато Исус дойде втори път и ликвидира злото. Всички християни, независимо от тяхната църковна принадлежност, трябва да знаят 7-те символа на вярата, свързани с Христос. Ако искате, нека да ви кажа, но вие обещавате да ги запомните, нали? 7-те факта на спасителния план. Христос е предсъществуващ, казват теолозите. Какво означава това? Христос е без начало, Той е вечен. Второ, Христос се въплоти. Това е вторият факт от спасителния план. Ако измъкнете само една от тези 7 брънки, веригата се разпада. Спасителен план не е възможен. Христос е вечен, предсъществуващ. Второ, Христос се въплоти, Бог се въплоти в бебето Христос, човека Христос. Трето, Той живя безгрешно на тази земя. Той не извърши никакъв грех. Четвърто, въпреки че живя безгрешно, отиде на кръста и умря за нас. Христос умря за нас. 5. Великден, ви подсказвам. Христос възкръсна. Никой друг не го може това. Но Той възкръсна, защото живота е в Него. 6. Той ходатайства в момента за нас. Той е нашият адвокат. Той е пред Бог Отец и се застъпва за хората, които вярват в Него. 7 и последно. Той ще дойде втори път, за да приключи с греха. Исус ще дойде втори път. Драги приятели, когато и брънка да извадим от тези 7 факта на спасителния план, спасение не е възможно. Първо, ако, например, Христос беше извършил някакъв грех. Как да докажем тогава, че е възможно да бъдем послушни на Бога, щом като дори Той извърши грех? Или живя съвършено за нас, много ни обичаше, много ни помагаше, лекуваше болните, но накрая умря и това е, приключихме с Него. Отиде там, където отиват всички. Или пък беше отказал да умре по едно време, преди кръста и си прибира при Отец. Или пък беше умрал, не беше възкръснал. Или пък беше възкръснал, прибира се в небето и нищо повече. Разбирате ли, каквото да извадим, спасението няма да се случи. Но Той ще дойде втори път и затова ние ще говорим утре вечер. Тази вечер само нека прочетем в Йоан 14 глава прекрасни думи, които Исус казва: да не се смущава сърцето ви. Вие вярвате в Бога, вярвайте и в мене. Аз отивам да ви приготвя място. И като отида да ви приготвя място, пак ще дойда и ще ви взема при себе си, за да бъдете и вие там, където съм аз, за да бъдем заедно през вечността. Драги приятели, мнозина са се борили срещу Христос. Но вековете минаха
и чара на Христос не потъмнява. Исус Христос е все така, ако не повече популярен. Защото живота ни се променя чрез вярата в Исус Христос. Парадоксът е, че понякога става така, че Исус стои на вратата от външната страна. И както в този текст, Откровение 3 глава, се казва, че той стои на вратата и хлопа. Но когато някой стои на вратата и хлопа, той от коя страна на вратата стои? От външната, той иска да влезе. Когато отвътре си отиваме навън, ние не хлопаме, нали? Никога, никой не го прави това. Но когато някой иска да влезе, той хлопа. Той иска разрешение за да влезе. Исус не рита вратата, за да влезе в нашия живот. Исус не се натрапва. Исус не влиза през прозореца като крадците. Исус не влиза през задния вход, като манипулаторите в живота ни. Исус стои на официалния вход и хлопа, което е въпрос за позволение, за достъп. Ако някой от нас е почувствал тази вечер, че Исус хлопа на неговото сърце, решението е негово. Исус казва, ако някой отвори вратата, ако някой чуе гласа ми и отвори вратата, тази вечер вие чухте гласа на Христос. Но дали ще отворим вратата, това е лично решение. И ако някой чуе гласа ми и отвори вратата, ще вляза и ще вечерям с него. Ще бъда с него, ще бъдем заедно. И много известен немски драматург Вилхелм Борхерт пише една много хубава драма, озаглавена "Вън пред вратата". В нея той описва един герой от войната, който завършва, един инвалид, който завършва жив и здрав войната, обаче се връща с един крак. И се прибира с патерицата, куцук към къщи, от гарата, вижда своята къщичка, предполага, че неговата съпруга го чака. Били ли сте една седмица вън от дома? Вие били ли сте една седмица вън от дома? Става ли ви мъчно? 2 седмици, 1 месец, 2 години, били ли сте? Става ви мъчно, нали? Но да се върне жив и здрав от войната, това е друго чувство, което ние с вас не сме изпитвали. И той се прибира, застава, отваря портичката с патерите, отива до вратата, хлопа. Отваря се вратата и кого да види? Неговата съпруга. Но тя не го пригръща, не го целува. Изненадана е много, че той се завръща. През това време той не е имал възможност да комуникира с нея, никакви писма, никакви телефони. Но тя е изненадана от това, че той се връща. Те се познавали достатъчно добре. Той е прочел всичко по лицето й. Той бил джентлмен. Разбрал, че има друг човек в живота вече. Той се обръща с патериците и се отива завинаги. Затова заглавието на онази драма "Вън пред вратата". Искам да ви попитам, заслужава ли Исус Христос да остане вън пред вратата? Ако Той е направил това за нас, заслужава ли да го оставим вън пред вратата? Това е въпросът, който оставям за размисъл тази вечер. Може да останете така седнали по местата си, докато аз се помоля за вас. Боже святи, благодарим Ти за това, че си изпратил Твоя Син между нас. Благодарим Ти за това, което Той направи за нас. Никога не можем да Ти изкажем достатъчно благодарност за високата цена, която Ти си платил за нашето спасение. Господи, ние знаем слабите места в нашия живот. Ние знаем колко пъти сме Те наскърбявали и колко сме неоценявали Твоята любов. Ние знаем много добре колко пропуски сме правили и към Теб, и към своите близки. Сега в тази приятна и спокойна вечер ние се обръщаме към Теб с молба да простиш нашите грехове. И моля Те, приеми ни отново при себе си. Помогни на тези от нас, които вече са тръгнали по Твоя път, да го извървят достойно до край. Помогни на тези християни от нас, които са Ти обещали да Те следват, да Ти предадат, да Ти предадем цялото си сърце. Да не запазваме никакво тъмно ъгълче за себе си. Господи, моля Те специално да благословиш нашите скъпи приятели и гости, които посещават тези вечери, тези лекции. Моля Те да се намесиш в техния живот и да им дадеш Твоето най-голямо, най-изобилно благословение,
Моля Те, помогни им да Те видят и да усетят колко ги обичаш и колко близо желаеш да бъдеш до тях. Моля Те да ги подкрепиш и да дадеш здраве на всички и да дадеш вяра и упование в Тебе и да ни помогнеш в трудните моменти да не забравяме какво си направил за нас и какви са Твоите прекрасни обещания. Моля Те да ни подариш една спокойна нощ, една спокойна вечер, да ни помогнеш утре вечер отново да се съберем, за да чуем финала на тази велика битка между доброто и злото и да чуем какво Ти си обещал да направиш с Твоето завръщане и с създаването на един нов свят на нашата планета. Молим всичко и Ти благодарим в името на Исус Христос, Твоя единороден Син. Амин. Приятна вечер, Бог да бъде с вас.